Ако трябва да определите с едно много кратко изречение какво се случваше там, тази паралелна дейност с участието на много магистрати, как бихте я описали? Тържище. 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 На какво? На... На бъдеще. На кариерно бъдеще, предполагам. Да, всякакво кариерно, финансово. Или материално, да. Отделно се решавах и проблемите на хората. Но други се създавах. Ирония усещам. Правилно. Колко струва един магистрат? А колко струва един човек?